You made this dream come true. Let the life inspire you. Cause now we're together. We will be better. We will be better. Thank you.
Две минути до начало на състезанието. Две минути. Моля съдиите да вземат местата си. Гимнастичките няма какво да ги подканвам да загряват. Гледайте какво става там. Просто обърнете глави наляво и моля за вашите най-силни аплодисменти за тези прекрасни момичета. Благодаря. Може още по-силни аплодисменти. Сега ще помоля за още едни по-силни аплодисменти, защото ще представя дамата, с която ще прекарате днешния ден. Може би утрешния, може би и съботния. Моля за вашите силни аплодисменти за Сребрена Григорова. Уважаеми дами и господа, добре дошли на втория международен турнир по художествена гимнастика Diamond Cup 2022. Турнирът се организира от клуб по художествена гимнастика София Спорт с президент Кристина Шекерова. Състезанието се осъществява с любезната подкрепа на Българска федерация по художествена гимнастика. Моля за вашите бурни аплодисменти за главния съдия на турнира, госпожа Валя Маркова. За нас е безкрайно удоволствие да виждаме отново трибуните на зала Асикс Арена пълни. Повярвайте ни, това състезание е много по-различно, много по-цветно и емоционално, когато тези прекрасни гимнастички имат своите най-верни фенове до себе си. Така че не се притеснявайте, може да ги подкрепяте бурно по всяко време. Единствено ще ви помоля по време на съчетанията да запазваме тишина, за да може децата да се концентрират и веднага след последният сигнал, може бурно да аплодирате, да подкрепяте, да скандирате имената на вашите любими клубове и гимнастички. Нашето състезание ще започне буквално след броени минути. Искаме да ви кажем, че в рамките на трите състезателни дни ще имате възможност да наблюдавате гимнастички от всички възрасти и категории от България и чужбина. Този път имаме много сериозно международно участие. Ще бъде много интересно, вълнуващо тук в зала Асикс Арена. За абсолютно всички участнички в турнира има предвидени подаръци от нашите партньори, за които моля отново да ги подкрепим с бурни аплодисменти. Утре е нашето откриване в 13.30 часа. Сте добре дошли. Имаме много интересни, звездни, златни и диамантени гости, които ще са тук с нас. Ще бъде много интересно, но не по-малко интересно е самото състезание. Ще помоля уважаемите съдии след броени минути да заемат своите места. И сме готови за начало. Готови сме за начало на състезание. Моля първият отбор, който ще се състезава, да се подготви. Уважаеми дами и господа, стартираме състезанието Diamond Cup 2022 година.
С най-малките, най-трудолюбивите и най-слънчевите гимнастички, с разбира се най-верните и бурни фенове, започваме с дисциплината танц без уред. Първи ще играе отбора на София Спорт танц котки. Това бяха отбора на София Спорт с танц котки. Аплодисменти, моля. Танц Айко Айко ще изиграе отбора на Тракия Елит. Hey, yo, big wave. Turn the mic on. Small time alongside JW. My bestie and your bestie sit down by the fire. Your bestie says she want party, so can we make these flames go higher? Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. I go ane. Chucking more fina anane. Chucking more fina ane. Start my truck, let's all jump in. Here we go together. Nice cool breeze and big palm trees. I tell you life don't get no better. Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. I go ane. Chucking more fina anane. Chucking more fina ane. Okay, your mama grele. Step on the dancing floor. Hips be winding, detail rewinding. Take it to the island way. Pop it low now, take you to the max now. Jam in this small jam way. Jam in this small jam way. My bestie and your bestie dancing by the fire. Your bestie says you want parties, so can we make this place go higher? Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. I go ane. Chucking more fina anane. Chucking more fina ane. Let me take it from here. Salomon girl straight up right hootie mama. Make me party non-stop in a island banda. Swing those hips and back it up to me ragga. A dance for party ladies do the doggy doggy. I'm jamming island reggae rapping blue, green and yellow. Me tapping and baby make a slow wine for me baby. Speakers pumping, people jumping. We jamming the island way. Shout out to the good time crew all across the islands. Grab your shoes, let me two by two. And now we shine it bright like diamonds. Talking about hey now. Go, I go on it. Chucking more fina anane. Chucking more fina ane. Yes, one drop it, drop it low now. Take it to the max now. Jump in the small jump way. Wind it. Wind up, go down. Wind up, go down.
it backwards. We go left, left, we go right, right. Turn it around and forward. Wind up, go down again. Wind up, go down. Twist your body backwards. Twist it back. We go left, left, we go right, right. Turn it around and forward. Моля за вашите бурни аплодисменти за отбора на Тракия Елит. Благодарим ви, прекрасни госпожици. Танц Пипи Дългото чорапче ще изиграе отбора на София Спорт. Още оваси за отбора на София Спорт. Танц Замръзналото кралство ще играе отбора на Тракия Елит. Seem small, and the fears that once can.
controlled me can't get to me at all. It's time to see what I can do to test the limits and break the loop. No right, no wrong, no rules for me. Аплодисменти за Тан, за мръзналото кралство на отбор Тракия Елит. Уважаеми дами и господа, предстои ни да наблюдаваме танца на едни по-опитни грации. С танц Приказката на цветята ще играе отбора на Розова долина. La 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 la
Това беше приказката на цветята на отбора на Розова долина. Уважаеми дами и господа, благодарим ви за емоционалната подкрепа на всички отбори. Наистина тези деца заслужават вашите овации. Виждате колко много са се трудили те през лятото. Благодарим ви за сърдечната подкрепа. А сега ще наблюдаваме танц Пипи дългото чорапче на отбора на Тракия Елит. Аплодисменти за прекрасния танц Пипи дългото чорапче на отбора на Тракия Елит. Деца, поклонете се на своите фенове. Съберете се всички сладки, малки пипита. Уважаеми дами и господа, искам също така да ви съобщя, че нашето състезание се излъчва на живо в YouTube канала Bulgaria Gymnastics. Така че сме сигурни, че тези малки госпожици имат много почитатели и пред екраните. Благодарим ви! Танц Бачата ще играе отбора на София Спорт. Cosa más hermosa que una hembra linda, dulce y cariñosa. Pero ten cuidado, amigo, porque muchas veces son muy peligrosas. Es lo que pasó conmigo, yo me enamoré.
se fue con otro. Ay, ay, dejó mi pecho roto de tanto llorar. Ella se fue con otro. Ay, ay, dejó mi pecho roto de tanto llorar. Si me estaban el gringo. Ella se fue con otro. Ay, ay, dejó mi pecho roto de tanto llorar. Моля за вашите аплодисменти за темпераментните красавици от София Спорт. Танц Ледена епоха ще играе отбора на клуб Амарант. Моля бурни аплодисменти за очарователните красавици от клуб Амарант. Последното изпълнение в тази група ще бъде на танц Бонго Ча-Ча-Ча на отбора на Тракия Елит. Parlami del Sudamérica, lo que dicono laggiù, forse fantasma.
Аплодисменти, моля, за отбора на Тракия Елит. Уважаеми дами и господа, това беше и последното изпълнение в тази група. Предстои да наградим кралиците на танца след броени минути. През това време ще поканим децата, които им предстои да се състезават в следващата категория и възрастова група, да опитат своите съчетания и елементи от тях. Екипът на София Спорт благодари сърдечно за подкрепата на партньорите на турнира. Фондация София Европейска столица на спорта, Столична община, фирма за билкови продукти The Green Bear, аксесуари за коса Bella Ciao, испански вина El Vincolo, магазини за бижута Goto Diamond, фризьорски салони Arlen, аксесуари за коса Seta Nuda, витамини Nitro Tiger, детски магазини Kitsu и Zizito, магазини за детски играчки Comset, магазини за обувки Humanic, спортни магазини SLS и Freddy и Dr. Йоткер България. Моля аплодисменти за нашите партньори, които осигуряват подаръци и награди за призовите места за абсолютно всички състезателки и участнички в Diamond Cup 2022.
can find our own. Cause this is what a fair was for. Escape is only through the door. Моля отборите да се подготвят за награждаване. Моля прекрасните момичета, които са заели състезателния терен, да го освободят, тъй като сме готови за награждаване в масовия спорт. Благодарим и на последната. Грация. Уважаеми дами и господа, моля да посрещнем с аплодисменти състезателките в групата на масов спорт. Thank you.
Аплодисменти за тези прекрасни госпожици, моля. Уважаеми дами и господа, след безапелационните изпълнения, които гледахме, при мен пристигна една прекрасна новина от всички честни и абсолютно безкомпромисни съдии, начало с главния съдия на турнира госпожа Валя Маркова. Съобщиха ми, че всички деца, които се представиха до този момент, заемат първо място и съответно златни медали. Така че ви моля с много бурни аплодисменти да аплодирате новото златно поколение на България, новите златни момичета на Diamond Cup 2022. Скъпи прекрасни госпожици, тъй като всички сте на първо място, ще ви помоля да останете при награждаването на килима и да получите своите златни медали. Така, първо място за танц Пипи Дългото чорапче на отбора на София Спорт. Аплодисменти за тези прекрасни момичета от техните най-верни фенове в зала ASICS Arena. Златен медал и за танц котки на отбора на София Спорт. Точно така, момичета, помахайте на своите фенове в зала ASICS Arena, както и на всички почитатели на художествената гимнастика, които ни наблюдават наживо в YouTube канала Bulgaria Gymnastics. А ние продължаваме с още едно първо място и златни медали за танц Айко Айко на отбора на Тракия Елит. Да, изпратете усмивки и целувки в залата. А ние продължаваме нашето награждаване. Отново първо място и златни медали за танц бачата на отбора на София Спорт. Златни медали и отново първо място заслужи и танц Пипи Дългото чорапче на отбора на Тракия Елит. Уважаеми дами и господа, пред вас са най-малките, най-трудолюбивите, най-талантливите грации в България и участнички в Diamond Cup 2022. Сигурна съм, че имате още сили за бурни аплодисменти, докато те получават своите медали и грамоти. Благодарим ви много за подкрепата на тези наистина талантливи малки деца, укрилени от вашата любов и подкрепа и разбира се от грижите на техните прекрасни треньори. Деца, помахайте в залата на вашите родители, близки и почитатели. Една въздушна целувка. Благодарим ви. Може да се завърнете на своите първоначални места. Благодарим на тези сладки малки госпожици. А ние продължаваме нашето награждаване при по-опитните гимнастички. Средна група при дисциплината танц без уред. Тук имаме безапелационен шампион и това е танц Замръзналото кралство на отбор Тракия Елит. Шампионките в средната възрастова група, отбора на Тракия Елит, получават своите златни медали и овации от зрителите в зала ASICS Arena.
Сигурна съм, че има и много горди родители, които наблюдават нашето състезание в нашето онлайн излъчване. Благодарим ви, прекрасни деца. Помахайте в камерите и в публиката. Благодарим ви много. А ние продължаваме награждаването при деца на възраст между 7 и 10 години. Танц без уред. Тук отново имаме едни безапелационни шампиони и това са Клуб Амарант с танц Ледена епоха. Клуб Амарант получават своите златни медали от втория международен турнир по художествена гимнастика Diamond Cup 2022 година. Благодаря ви, момичета! Ние продължаваме и с награждаване при средна група деца между 7 и 10 години. Тук отново имаме шампиони и златни медалистки и това са отбора на Тракия Елит с танц Бонго Ча-Ча-Ча. Bienvenidos a la cripta. Dame tu cosita. Dame tu cosita. Ay, dame tu cosita. Dame tu cosita. Ay, dame tu cosita. Dame tu cosita. Ay, dame tu cosita. Muerde para aquí, muerde para allá. Dame tu cosita. Ay, toma. Благодарим на КК Ади за прекрасните медали. Благодарим и на вас за аплодисментите. Остана да наградим и най-опитните танцови кралици в категория танца с уред на възраст между 10 и 14 години. Тук шампиони и златни медалистки са отбора на Розова долина с танц Приказката на цветята. Аплодисменти, моля. Уважаеми зрители, пред вас е едно наистина златно поколение. Едни прекрасни диаманти, които предстоят да се шлифоват в следващите години. Разбира се, с вашата любов и подкрепа и с грижите и напътствията на прекрасните им треньори. Момичетата отправят прекрасни усмивки към камерите, към зрителите в залата. Аплодисменти за всички шампионки. Нека да ги изпратим с бурни овации. Те напълно заслужават вашата подкрепа. Уважаеми дами и господа, нашето състезание ще продължи след кратка пауза при гимнастички категория C. През това време, докато се приготвим за начало на следващия етап от състезанието, децата могат да опитат своите елементи на състезателния килим. Напомням ви, че утре в 13 часа ще бъде и официалното откриване на турнира. Имаме много специални златни, диамантени, ще подскажа, олимпийски гости тук в зала ASICS Arena, които ще ни подкрепят, ще подкрепят тези трудолюбиви деца. Ще очакваме и вас на трибуните в залата.
Моля представител на Славия да дойде при музиката. Thank you.
can find our own. Cause this is what a fate was for. Escape is only through the door. Vegetarian.
че, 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 черере, че, че, черере, че. Четири минути до начало на следващата група. Четири минути. Моля представител на Славия да дойде на пулта. Представител на Славия, моля да дойде на пулта. Благодаря. Моля съдиите да вземат местата си. Моля съдиите, съдиите да вземат местата си. Си, знаеш ли къде са съдийките? Знаеш? Охо, имаме таен агент. Си. Добре, аз мисля, че са ме чули, обаче ако не са ме чули, кажи, че след 3 минути пускам първия трак. Благодаря. Уважаеми дами и господа, нашето състезание ще продължи буквално след минута. Ще наблюдаваме девойки и младша възраст до 10 години, категория C. Ще се проведе надпревара при ансамблите и при индивидуалните гимнастички. Отново напомням на всички близки фенове в залата да подкрепят бурно и емоционално изпълненията на тези прекрасни деца, защото те наистина са се потрудили за това състезание. Благодарим предварително и на нашите прекрасни съдии, които безкомпромисно ще дадат своите оценки. Моля за вашите аплодисменти и за официалния фотограф на турнира, госпожа Ива Тепешанова. Аплодисменти моля. Само да подчертая, че Ива Тепешанова е едно от златните момичета на България. Талантлива гимнастичка, балерина и фотограф. Най-добрата, която съм виждала. Аплодисменти за нея. Прелестните деца, които в момента загряват за своето съчетание, ще им напомня, когато приключи тяхната изява, да заповядат на нашето диванче. От тук могат да помахат на своите почитатели в залата и на зрителите на нашето онлайн излъчване.
Готови сме за начало на състезанието. Както ви казах, ще наблюдаваме надпревара при девойки младша възраст до 10 години. Започваме състезанието с ансамблите. Първи ще играе отбора на Етър. Аплодисменти, моля. Момичета, заемете своето място на нашето диванче и изпратете най-хубавите си усмивки и целувки на вашите почитатели в залата. Ще играе отбора на Розова долина. Start my truck, let's all jump in. Here we go together. Nice cool breeze and big palm trees. I tell you life don't get no better. Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. I go, ane. Chucky mo fina, anane. Chucky mo fina, ane. Okay, your mama grele. Step on the dancing floor. Hips be winding, detail rewinding. Take it to the island way. Okay, your baby mama. Put on your dancing shoes. One drop it, pop it low now. Take it to the max now. Jam in this small jam way. Jam in this small jam way. My bestie and your bestie dancing by the fire. Your bestie says you want parties, so can we make these flames go higher? Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. I go, I'm it. Talking more fina, I'm on it. Talking more fina, I'm it. Let me take it from here. Salomon girl straight up, right hood. See mama make we party non-stop in a island banda. Swing those hips and back it up to me ragga. A chance for party ladies do the doggy doggy. I'm jamming island reggae, rapping blue, green and yellow. Me tapping on me beat, make a slow wine for me baby. Speakers pumping, people jumping. We jamming the island way. Wind it! Wind up, go down, twist your body backward. We go left, left, we go right, right. Turn it around and forward. Wind and go down again. Jumping with them in the island way. A
Аплодисменти за отбора на Розова долина. Момичета, занемете своето място на нашето звездно диванче. Очакваме съдиите да отбележат своите оценки, а ние ще продължим с индивидуалната надпревара. Ще наблюдаваме съчетание без уред. Без уред ще играе Розалия Кючукова от клуб Етър. Благодарим ти, Розалия. Заповядай на нашето диванче. Най-хубавата усмивка. Помахай на камерата, на зрителите в залата. Ще играе Анастасия Ангелова от клуб Етър. Dammi le tue mani, i tuoi pensieri strani, la bocca che mi tira su. Sento la tua energia, tutta quell'allegria, è un fulmine che viene giù. Ciao amore, come stai? Oggi più bella che mai. Ciao amore, cosa fai? Dimmi, dimmi cosa sei. Più bella, la più bella del mondo, sei l'unica stella di notte e di giorno. Amore, amore mio, la luce del mattino, amore, amore mio, sei tu, amore mio, amore in ogni tuo respiro. Amore, amore mio, c'è un angolo di cielo. Благодарим ти, Анастасия, заповядай на диванчето. Усмивки към кака Ива. Ще играе Пламена Траянова, клуб Етър.
Пламена, обърни се, помахай на публиката в залата, на своите почитатели, в нашето онлайн излъчване. Благодарим ти, можеш да вземеш своето място на диванчето. Ще играе Пламена Христова, Клуб Етър. Se qui dipenderei dalle tue tenerezze e tette, son collo a bassa voce, ma lo sai, l'amore porta guai, si perde quasi sempre, c'è gente che facile non si riprende più, ma tu guarda me, prendo tutta la vita com'è, non la faccio finita, ma incrocio le dita e mi bevo un caffè. Ammazzo il tempo trovando con l'automeditazione, canto un po' nella testa. E mi rimetto ripulendo il mio salotto dal terribile ricordo che resta di te. Ще играе Сияна Георгиева, Клуб Етър.
Аплодисменти за Сияна Георгиева от клуб Етър. Сияна заеми своето място на нашето красиво звездно диванче. Помахай към кака Ива, обектива и е точно срещу теб. Най-хубавата усмивка. Ще играе София Александрова, клуб Етър. Аплодисменти за София. Ще играе Марая Христова, клуб Етър. Seu Nicolau, que o fubá se vai, pego no meu pica-pau e um tiro sai. Então eu tenho pena do susto que levou, e uma cuia cheia de fubá eu dou. E alegre já voando e piando, meu fubá, saltando de lá para cá. Um tico-tico só, o tico-tico lá, está comendo todo, todo meu fubá. Então eu tenho pena do susto que levou, e uma cuia cheia de fubá eu dou. E alegre já voando e piando, meu fubá, saltando de lá para cá. Houve um dia, porém, que ele não voltou, o seu gostoso fubá o vento levou. Triste fiquei, quase chorei, mas então vi, logo depois não era um e sim já dois. Quero contar baixinho a vida dos dois, tiveram ninho e filhinhos depois. Todos agora por ali saltam aqui, comendo todo no fubá, saltando de lá para cá. Um tico-tico só, um tico-tico lá, está comendo todo, todo meu fubá. Olha seu Nicolau, que o fubá se vai, pego no meu pica-pau e tiro sai. Então eu tenho pena do susto que levou, e uma cuia cheia de fubá eu dou. E alegre já voando e piando, meu fubá, saltando de lá para cá. Моля, смети отново за Марая Христова от клуб Етър.
ще играе Беатрис Ангелова, клуб Етър. Моля за вашите аплодисменти за Беатрис Ангелова от клуб Етър. Беатрис, може да помахаш на зрителите в залата. Заповядай на нашето известно диванче. Ще играе Ивана Вълкова, Тракия Елит. Ще играе Марая Павлова, клуб Амарант.
Ще играе Диана Димитрова, клуб Черноморец. Благодарим ти, Диана. Займи своето място на нашето диванче. Най-красивата усмивка към публиката. Ще играе Велислава Атанасова, клуб Нюанс НСА. I'm trying to hold my breath. Will you share this with me? 'Cause darling, without you, all the shine of a
thousand spotlights. All the stars we steal from the night sky will never be enough. Never be enough. Towers of gold are still too little. These hands could hold the world, but it'll never be enough. Never be enough for me. Never, never. Never, never. Never for me. For me. Never enough. Never enough. Never enough. For me. For me. Аплодисменти още за Велислава от клуб Нюанс. Ще играе Александра Иванова, клуб Амарант. Ще играе Никол Трайкова, клуб Славия. Qui dove mare luccica e tira forte il vento su una vecchia terrazza davanti al golfo di Sorrento. Vide le luci in mezzo al mare e alzò dal piano forte. Ma quando vide la luna uscire la nuvola come un cielo nevica. Te voglio bene assai.
Ще играе Дария Попова, Тракия Елит. Ще играе Дария Янева, Клуб Амарант. Thank you.
Дария, заповядай на нашето диванче. Моля още аплодисменти за нея. Дария Янева от клуб Амарант. Най-красивата усмивка към обектива на Кака Ива. Ще играе Изабела Василева, София Спорт. On écrit sur les murs le nom de ceux qu'on aime, des messages pour les jours à venir. On écrit sur les murs à l'encre de nos veines, on dessine tout ce que l'on voudrait dire. On écrit sur les murs le nom de ceux qu'on aime. Sur les murs, le nom de ceux qu'on aime, des messages pour les jours à venir. On écrit sur les murs à l'encre de nos veines, on dessine tout ce que l'on voudrait dire. On écrit sur les murs, le nom de ceux qu'on aime. Ще играе Карина Флорова, Теа Денс. Ще играе Кристина Лазарова, Нюанс НСА.
Криси, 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 ела ми кажеш здрасти. Ела, ела, тичи бързо. Сега, стоп тука, обърни се към публиката и махай силно, ма с най-голямата ти усмивка. А, благодаря. Ще играе Дария Бакрачева, София Спорт. Ще играе Карина Панчаревска, София Спорт. Thank you.
ще играе Никол Стоянова «Теденс». Okay, everyone, now it's time for a change of pace. Lights out. Huh? Right you are, Mickey. It's Halloween, you know, and with just the right touch. House of Mouse is history! It's our house now. It's our house now. It's the fact you can't ignore. Shut the windows. Lock the door. It's our to play, but every road is has a day. It's our house now. It's our house now. What a place for breaking bread. Hey, your neighbors. Up with the head. It's our house now. Join the fun with no regrets. Only greedy, dirty deeds are allowed. Get those puppies. Game over, Mickey. Hit the road, man. Take a hike, Chickie. Аплодисменти за Никол. Ще играе Елена Тодорова, София Спорт. Благодарим на Елена. Уважаеми съдии, скъпи гости в зала Асих Сарена. Това беше и последното изпълнение от тази възрастова група и категория. Нашето състезание ще продължи точно в 17 часа с надпревара при съчетанията с уред. Екипа на София Спорт благодари сърдечно за подкрепата на партньорите на турнира. Фондация София, Европейска столица на спорта, Столична община, аксесуари за коса Сета Нуда, фирма за билкови продукти The Green Bear, аксесуари за коса Bella Ciao, испански вина El Vincolo, магазини за бижута Goto Diamond, фризьорски салони Arlen, витамини Nitro Tiger, детски магазини Kitsu и Zizito, магазини за детски играчки Comset, магазини за обувки Humanic, спортни магазини SLS и Freddy и Dr. Jotkel
Йоткер България. Много благодарим за подкрепата, за прекрасните подаръци и награди за тези талантливи грации. Специални аплодисменти и за клуба организатор, дами и господа, клуб София Спорт с президент госпожа Кристина Шикерова. Благодарим много на неуморните треньори за тази прекрасна декорация и разбира се за всеотдайните родители, които помагат винаги, за да може децата да се чувстват прекрасно на този гимнастически празник. Адмирации за всички зрители в зала ASICS Arena за топлото посрещане на прекрасните гимнастички, които взимат участие в първия състезателен ден на международния турнир Diamond Cup 2022 година. Il était brun, le teint basané, le regard timide, les mains toutes abîmées. Il taillait la pierre, fils d'ouvrier. J'aimerais tellement lui dire, mais je n'ose pas. Lui qui me fait tourner dans le vide, vide, tourner dans le vide, vide, tourner dans le vide. She's on fire, hotter than a fantasy, lonely like a highway. She's living in a world and it's on fire, filled with catastrophe, but she knows she can fly away. Oh, she got both feet on the ground and she's burning it down. Oh,
3 минути до начало на състезанието. 3 минути. Моля съдиите да вземат местата си. Моля, уважаемите съдии да вземат своите места. Нашето състезание започва след минута. Ще помоля и треньорите да подготвят първите състезателки за излизане. Уважаеми дами и господа, нашето състезание продължава с надпревара при девойки младша възраст и девойки старша възраст, С категория. Ще наблюдаваме съчетания с уред и съчетания без уред, разбира се. Първа ще играе Михаела Ристова, клуб Илиана. In forever.
change when we are both so deeply stuck in our ways. You can't deny. Аплодисменти за Михаела. Най-хубавата усмивка към обектива на Ива Тепешанова. Помахай в залата и към камерите на нашето онлайн излъчване. Стопка ще играе Валентина Карацанова, Розова долина. Ще играе Ева Йорданова, клуб Илиана. Thank you.
ще играе Симона Далиева «Розова долина». Ще играе Наталия Панайотова, клуб Илиана. Бесурата ще играе Йоана Иванова, Нюанс НСА. Thank you.
ще играе Дара Нешкова, клуб Илиана. Il était bon, le temps basané, le regard timide, les mains tout abîmées, il taillait la pierre, fils d'ouvrier. J'aimerais tellement lui dire, mais je n'ose pas, lui qui me fait tourner dans le vide, vide, tourner dans le vide. Дара, заповядай на нашето диванче да помахаш на своите почитатели в залата, на близките, които те гледат в онлайн излъчването на международния турнир Diamond Cup 2022. Усмивки. Стопка ще играе Катерина Христова, Розова долина. Ще играе Теодора Захариева, клуб Илиана. She's just a girl and she's on fire. Hotter than a fantasy. Lonely like a highway. She's living in a world and it's on fire. Filled with
catastrophe, but she knows she can fly away. Теодора, моля вашите аплодисменти за Теодора Захариева от клуб Илиана. Теди подари най-красивата усмивка към обектива на Ива Тепешанова, официалния фотограф на турнира Diamond Cup. Ще играе Даяна Захариева, клуб Илиана. Ще играе Елеонора Буковска, Розова долина. Una mattina mi sono alzato. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina mi sono alzato e ho trovato l'invasore. E se io muoio da partigiano, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E se io muoio da partigiano, tu mi devi seppellir.
Ще играе Никол Братованова, Розова долина. Ще играе Милена Бонева, Олимпия 74. Écoutez-moi, moi la chanteuse à demi. Parlez-leur de cette fille aux yeux noirs. Et de son rêve fou. Moi, ce que je veux, c'est écrire des histoires qui arrivent jusqu'à vous. C'est tout. Voilà, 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 voilà qui je suis. Me voilà, même si mise à nu, c'est fini. C'est ma gueule, c'est mon cri. Me voilà, tant pis. Ne partez pas, je vous en supplie, restez longtemps. Ça me sauvera peut-être pas, mais faire sans vous, je sais pas comment. Aimez-moi comme on aime un ami qui s'en va pour toujours. Voilà, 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 voilà qui je suis. Me voilà, même si mise à nu c'est fini. Me voilà dans le bruit et dans la fureur. Voilà, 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 voilà,
ще играе Габриела Чакръкова «Розова долина». Напомням на нашите зрители, че официалното откриване на турнира Diamond Cup 2022 година е утре точно в 13 часа. Заповядайте на трибуните в зала Asics Arena. Ще имаме прекрасни, интересни гости. Сигурна съм, че ще сте много развълнувани от тяхното присъствие. Разбира се, утре ще наблюдаваме и по-опитните гимнастички с по-голям стаж на състезателния терен, но все така трудолюбиви и талантливи, както и прекрасните грации днес. Готови сме да продължим нашето състезание. Ще играе Виктория Масларова, клуб Черноморец. Yeah.
ще играе Стефани Маринова «Розова долина». I'll smile on what it takes to fool this town. I'll do it till the sun goes down and all through the night time. Oh yeah, oh yeah, I'll tell you what you wanna hear. Keep my sunglasses on while I shed a tear. It's never the right time. Yeah, yeah, yeah. I'm moving. Ще играе Алеп Велиева «Розова долина». Listening, I can't decide what's wrong, what's right, which way should I go? If only I knew what my heart was telling me. Don't know what I'm feeling. Is this just a dream? Благодарим ти, Алеп. Уважаеми дами и господа, това беше последното изиграване от състезателната част на първия ден на турнира Diamond Cup 2022. Ще ви помоля да запазите своите места в зала ASICS Arena, защото ние ще се подготвим за награждаване. Ще отличим най-добрите съчетания, които видяхме днес в последните две групи. А да ви напомня отново, че утре точно в 13 часа е официалното откриване на турнира Diamond Cup. Ще имаме специални гости, не пропускайте да станете част от този красив празник. Екипът на София Спорт благодари за подкрепата на партньорите на турнира. Фондация София, Европейска столица на спорта, Столична община, фирма за билкови продукти The Green Bear, аксесуари за коса Bella Ciao,
испански вина Елвин Коло, магазини за бижута Goto Diamond, фризьорски салони Арлен, аксесуари за коса Сета Нуда, витамини Nitro Tiger, детски магазини Kitsu и Zizito, магазини за детски играчки Comset, магазини за обувки Humanic, спортни магазини SLS и Freddy, Доктор Йоткер, България. Благодарим сърдечно! Моля треньорите да подготвят състезателките за награждаване. Ще връчим отличията за първия състезателен ден след броени минути. Моля всички зрители в залата да заемат своите желани места.
Уважаеми дами и господа, моля посрещнете с аплодисменти всички състезателки от първия ден на турнира Diamond Cup 2022. Моля аплодисменти още за тези прекрасни грации, които днес се представиха отлично. Наблюдавахме безкрайно красиви съчетания и много труд от страна на гимнастичките и техните треньори. Ние сме готови да започнем с свършването на отличия. Ще помоля всички деца, които чуят своето място, да заемат място на почетната стълбичка, за да получат своите медали. Награждаването започва при ансамблите и при най-малките гимнастички. На първо място с златен медал е отбора на Розова долина. Моля аплодисменти! Второ място и сребърен медал за отбора на клуб Етър. Призовите места ще бъдат наградени лично от президента на клуб София Спорт, госпожа Кристина Шикерова. Аплодисменти за нея и за цялото старание, с което е приготвен този невероятен турнир. Аплодисменти за златните и сребърни медалистки, отборите на Розова долина и клуб Етър. Купи, медали и грамоти. Усмитки в обектива, прекрасни госпожици. Благодарим ви много. Ние продължаваме с награждаването при индивидуалните гимнастички. Награждаваме деца, родени 2016 година. Ето това са още подаръци. Още награди, наистина тези прекрасни деца заслужават да бъдат наградени за своите усилия. Заслужават и още овации в залата. Деца, помахайте към обектива. Много ви благодарим, може да заемете отново своите места. А ние продължаваме, награждаваме вашите колежки в индивидуалната надпревара. Гимнастички, родени 2016 година, с съчетание без уред. Тук имаме безапелационен шампион с златен медал. Това е Розалия Кючукова, клуб Етър. Аплодисменти, моля! Розалия заема своята шампионска позиция на върха на почетната стълбичка. Очакваме нейния медал. И аплодисменти на всички прекрасни грации на килима и на публиката в залата.
Благодарим ти, принцеса. Може да се върнеш на своето място. Нашето награждаване продължава при деца родени 2015 година, съчетание без уред. На първо място с златен медал Анастасия Ангелова, клуб Етър. Второ място и сребърен медал за Пламена Траянова, клуб Етър. Медали, подаръци, грамоти за тези прекрасни млади шампионки. Благодарим ви, принцеси. Награждаваме съчетание при гимнастички родени 2014 година, съчетание без уред. На първо място с златен медал София Александрова, клуб Етър. Второ място и сребърен медал за Пламена Христова, клуб Етър. Отново сребърен медал и второ място за Сияна Георгиева, клуб Етър. Бронзов медал за Марая Христова, клуб Етър. Още една бронзова позиция и медал за Беатрис Ангелова, клуб Етър. Почетната стълбичка е завзета от клуб Етър. Момичета, може да се хванете за ръчички, да се прегърнете. Всички отличия отиват във вашия клуб. Аплодисментите също са за вас. Най-красивите усмивки към обектива на нашия прекрасен фотограф Ива Тепешанова. Благодарим ви, прекрасни. Още, охо, идват още медали. Момичета, може да подкрепите вашите съотборнички. Разбира се, и момичетата от другите клубове. Благодарим ви много. Продължаваме награждаване при гимнастички девойки младша възраст до 10 години, родени 2013 година. Награждаваме съчетания без уред. На първо място с златен медал е Марая Павлова, клуб Амарант. Второ място и сребърен медал за Диана Димитрова, клуб Черноморец. Трето място и бронзов медал Ивана Вълкова, Тракия Елит. На четвърта позиция Александра Иванова, клуб Амарант. На пето място Дария Попова, Тракия Елит. Шесто място Никол Трайкова, клуб Славия. Седмо място Велислава Танасова, Нюанс НСА. Това са призовите места при гимнастички родени 2013 година. Заслужени аплодисменти и отличия. Момичета, бяхте прекрасни. Благодарим ви много за всичко, което показахте днес на килима. Овациите са за вас. А ние продължаваме с награждаване при девойки младша възраст, родени 2012 година, съчетание без уред. На първо място с златен медал Дария Янева, клуб Амарант. Още една шампионка с златен медал, това е Кристина Лазарова, Нюанс НСА. На второ място с сребърен медал Никол Стоянова, Теа Денс. На трето място и бронзов медал Дария Пакрачева, София Спорт. Четвърто място Карина Панчеревска, София Спорт. Пето място Изабела Василева, София Спорт. Шесто място Елена Тодорова, София Спорт. Аплодисменти за тези прекрасни грации. Техните отличия.
са напълно заслужени, напълно заслужени са и овациите в залата. Сигурна съм, че има и много родители, близки и фенове, които ви гледат и нашето онлайн излъчване в YouTube канала България Gymnastics. Моля за вашите най-прекрасни усмивки, помахайте към обектива. Прекрасни сте, благодаря ви много, момичета. Награждаваме девойки младша възраст до 10 години, родени 2012 година, съчетание с въже. Безапелационен шампион тук е Карина Флорова, Теа Денс. Аплодисменти! Buddy, you're a boy, make a big noise, playing in the street, gonna be a big man someday, you got mad eyes. Благодарим ти много, Карина. Остава да наградим и съчетание без уред на гимнастички родени 2011 година. Отново тук имаме безапелационна златна шампионка и това е Михаела Ристова, клуб Илияна. Аплодисменти, моля! Шампионска усмивка. Благодарим ти много, Михаела. Продължаваме награждаване при девойки младша възраст, родени 2011 година, съчетание с топка. На първо място със златен медал Валентина Карацанова, Розова долина. Сребърен медал за Симона Далиева, Розова долина. Бронзов медал за Ева Йорданова, клуб Илияна. Още един бронзов медал за Наталия Панайотова, клуб Илияна. Това са шампионките в съчетание с топка гимнастички родени 2011 година. Получават своите заслужени медали, подаръци и грамоти за спомен от втория международен турнир Diamond Cup. Благодарим ви, прекрасни госпожици, може да заемете своите места. А ние награждаваме съчетание без уред на гимнастички родени 2010 година. На първо място с златен медал Дара Нешкова, клуб Илияна. Сребърен медал Йоана Иванова, Нюанс НСА. Те помоля Дара и Йоана за техните най-слънчеви усмивки към обектива на Ива Тепешанова. Може да помахате и на всички зрители, които ни наблюдават в YouTube канала България Gymnastics. Благодарим ви много. Продължаваме награждаване за съчетание с топка гимнастички родени 2010 година. На първо място с златен медал Катерина Христова, клуб Розова долина. Сребърен медал Теодора Захариева, клуб Илияна. Бронзов медал Даяна Захариева, клуб Илияна. Аплодисменти за тези прекрасни госпожици. Още подаръци от магазини за обувки Humanic. Много благодарим на всички партньори на турнира за прекрасните подаръци и награди.
Тези красиви момичета наистина ги заслужават. Благодаря ви много. Благодаря ви, момичета. Може да се върнете на вашите места. А ние награждаваме съчетание с топка при гимнастички, родени 2009 година. Тук безапелационен шампион е Милена Бонева, Олимпия 74. Благодарим ти много, Милена. Остана да наградим и съчетание с бухалки при гимнастички, родени 2009 година. Отново безапелационен шампион имаме тук и това е Виктория Масларова, клуб Черноморец. Аплодисменти, моля. Благодарим ти много, прекрасна Вики. Диамант се връчва на Мария Павлова, клуб Амарант. Алей!
like to move it, move it. I like to move it, move it. Бъдещият блестящ диамант на българската художествена гимнастика Мария Павлова получава своята специална лента и вашите аплодисменти, разбира се. Приз Мис Диамантена Грация. Мис Диамантена Грация е Никол Братованова от клуб Розова долина. Прекрасната Никола Братованова, мис Диаманта на Грация на турнира Diamond Cup и аплодисменти от нейните съотборнички и зрителите в зала ASICS Arena. Последният приз, но не и по значение, ще връчим на най-малката участничка в турнира. Най-малка участничка в Diamond Cup 2022 година. Моля вашите бурни аплодисменти за Розалия Кючукова от клуб Етър. Първо участие на Розалия на Diamond Cup. Най-малка, но безкрайно смела и красива участничка. Моля за вашите аплодисменти. Благодаря ти, Слънчице. А сега, уважаеми дами и господа, моля да изпратим с бурни аплодисменти тези прекрасни момичета. Днес те се представиха отлично и заслужават вашите овации. Момичета, благодарим ви! Уважаеми дами и господа, това беше всичко от първия състезателен ден на турнира Diamond Cup. Каним ви отново в залата утре точно в 9 часа, където нашето състезание ще продължи. И отново да напомним, че официалното откриване на турнира, церемонията ни започва утре точно в 13 часа. Тук в зала ASICS Arena ще имаме блестящи, златни, диамантени гости, които ще уважат нашата церемония. Благодарим ви много за всичко. Ще се видим утре.